Центриране Платини с глава. Той бързо центрира. Там изкача Грегори Нелсън. С коридор към Грегори Нелсън. Той влиза в наказателно поле. Грегори Нелсън ще успее ли да комбинира там Спас Делев? И това е поредния гол на Спас Делев. 11-ти в шампионата. Приветстват своите фенове и да се радват. Ето как първоначално тук Спас Делев опита с пета. Не се получи. Хубавия пробив на Грегори Нелсън. Как пусна топката към Спас Делев. Ето го сега Маркиньос задържан за ръката. Опитва шут. Бандаловски. Шут от дистанция на Мишел Платини. Какъв красив гол! Няма и час игра. ЦСКА вече с доста солидна предина след попадението на Мишел Платини. Центриране, по-скоро удар към вратата. Там се намесва Костадин Стоянов! И това е 3-0. Коце Стоянов прави резултата 3-0. Няма засада. Мароканецът може да отбележи. Идриси забави се. Писаров. Като по чудо Локо София не стига до гол. Пусна към Дяков. Той върна назад към Кристиян Добър на вратаря Валентин Галев. Давчев може и да шутира и това е гол за Локо София. Марчо Давчев бележи. Ето виждате тук неговото избиване и непокрит се оказа Марчо Давчев.